Здравейте, аз съм Касака. Днес ще направя ревю на това оръжие CPWSD Jungle, пак оръжието, шибаното тъпо SMG, което се опитам да събера пари за него, но не на този профил, все едно. Виждате, има DM47, което е горе-долу нормален демидж. Виждате, за оръжия, SMG-та, за рекон, ето това е малко по-силно, 43 демидж има. Това също има 45 демидж, но с по-малък fire rate. За така, това оръжие според мен е едно доста унищожително оръжие, защото виждате fire rate е 1031, което е 1031 куршума в минута. Представете си за какво става въпрос. Погледнете само. Задържате и удивително точно. Малко ми лагва. Да, общо всето това е. Контрола му е 39, което не е толкова зле. Си имаме на оръжие тук. Ето го. Може да го видите, 32 демидж, 750 fire rate. Точността му е 75 и контрола е 48. Обаче в момента доста ми лагва, не знам защо. Да, обработваме на друго клипче заради това. И не съм много точен нито нищо. Бие критикалки. Има 17% критикал. Аре бе. И да. И така. Това оръжие също е... Но на мен не ми харесва, защото е много шумно и много... Контрола е доста шибан. В смисъл... Не това. Това е още по-шибан. Ето погледнете, контрола е 37. И на моето... На това... Контрола му е 48. Има разлика. А относно Jungle пак оръжието, това е просто нещо, което бих си купил. В смисъл, аз почти съм събрал пари за него на другия ми профил. Супер удобно оръжие, супер бързо, супер много демидж. В смисъл, демиджа не е много, но го нанася много бързо и просто не мога да се усетиш откъде идва. И както виждате, аз съм с Jungle пак броня. Спечелих си я от бронзов мистери бокс. И много се радвам. И така. Ето тази сега пред очите ви ще си купя още един мистери бокс. Ето. Даже е намален. На 2700 преди беше 3000. Сигурно ще печеля гранати или Атина Крейтс. Гранати. Не, Атина Крейтс. Добре, щом спечеля Атина Крейтс, веднага си купувам още един. Гранати. Не, Магнум мамо. И то доста. Значи си заслужава да си купа още един. Пристрастен се, това ми е като някакво втори тото шанс да я... Ето отварям пак. Гранати сигурно. Да, 80 гранати. И тия май... Не съм сигурен. Кой нанася повече демидж, тия нанасят минимум 30, макс 100. Импакт фраг, аз имам... Не. Импакт хе... Аз какви имам сега в момента? Таймд хе. Демек... Тия. Значи те са 250 демидж, а тия са 170. Значи тия са най-добрите гранати възможни, които може да си купиш. Чайте да ги пробваме. Що не? Не. Не съм ги служил.
Can we recruit the same ordnance type in bot? What the fuck бе, жено? Мога да сложа смол граната. Impact frag, timed. Значи тук трябва да е impact. Не. What the fuck бе? Добре, сега ще правим това. Ого! Сега ще играя с тия гранати. Добре, мерси, че гледахте. Това беше що годе някакво подобие на ревю. И така. Чао!